И здравейте хора! Днеска ще правим един клип и ще оценявам тези. Ще оценявам то първия лава бер и този и той вече тука. От миналата седмица съм го видял, че вече everywhere. Но гаранция ще ми е любим този. Не се съмнявайте, но може би ще го мешам и ще го питам дали ще е хубав или не. Но изчакайте, за малко ще ви оставя на кратка пауза. Ето ме пак хора. Ето в такава чаша ще бъде. Чай ви покажа. Е в такава. Сега първо ще ги опитвам и тогава ще ги умешвам. Но ще ги пиеме ето до тука, чакай. Ето, нали виждате, това е. Ето тук ще ги пием. И този също много. Но първият ще бъде този. Сега гледайте го. Але, то гаранция ще ми хареса, че правих един клип. Не. То се е. Маля. Сега ще го оценя с повече. Защото буквално как го пинах, буквално ми хареса. Защото това буквално е, му дам Мирон до Мирон. Не, Мирон до Мирон и нещо му дам. Буквално не. Не, то е много добър. Сега ще пробваме и този. Чай ви покажа. Чай ви го обърна. Ето. И то пише Blood Moon Hell Edition. Така. Мале, ако ми хареса, гаранция ще го оценя повече от оранжева. О, не. Казах ви, че ще кажа, че е повече от този. Защото буквално това много ми хареса. Мале. Аз си буквално и както ви казах, че ще ги умешвам. Сега. Първо ще бъде оранжевия. Ще видя като двата са колко ще ги оценя. Гледайте и вие. Така. Още малко ще сипа, ето. Гледайте. Я видя само до къде е. Точно е така ще бъде, вижте. Ето хора, ето толкова съм сипал. Но по-късно ще видя, може ще го напа. Ето гледайте. Мале, това малко ме съмнява, че ще бъде повече от това. Аз ви казвам. Все пак да знаете. Казвам ви цялата истина.
Не. Цялото. Буквално не повярвах, че ще го оценя толкова. Буквално 10 милиона го оценявам. Не ви лъжа. Буквално ги играе. Ай вижте и хора, колко съм пил и съм сипал. Иначе така ще ви го обърна към вас да виждате. И ето го и то огринам. Не. Буквално много ми харесаха, бе. Мале, много ми харесат тия. Извинявайте, че се огринах. Просто аз така като и пием нещо. Буквално много ми хареса. Ама сега ще пробвам да видим дали случайно се промени цвета. Ето аз ще вдигна и чашата и да виждате. И вие. Е така. И да знаете и вие да видите докъде е. Чакай да обърна към камерата. Ето. Толкова ми е. Не, буквално това сега... Това не е... Такава си е работата. Чая ще... Чая, че отворих и то оранжеви. Но ще го отворя и то червен, ще сипа още малко. Все пак и вие ще гледате. Защото все вие... Готово. Така си пак червен, сега сипам жълт. Ето, то се казва Orange Magma, сега гледайте. Не знам дали се променя. Просто си е... Не знам дали ще го оценя пак. Това ми харесват. Но след малко от тук ги префръгам. Дирам го пак фърма е тук. Аз няма се разправям. Чай си паси и от то. От новия си сипам. Малко. Не, това не е. Сега ще е работа, гледайте. Сега е малко по-променен. Вкуса го оценявам. 20 милиона. Ето гледайте, че ги умечвам. Чай виждате ли? Добре. Или по-точно хора, ще ви покажа е така. С то оранжево. Така. Аз се отдалечавам да може виждате. Ако се чуете. Извинете. И хората, това беше от мене. И преди да се запра клипа. Буквално, моля ви хора, абонирайте се за мен. Аз съм се писал Мико някакви числа, то ще ми пъкне, защото ще има един скин на Мико, където се казва Макрон Мико. И се абонирайте за мене.
и за едни мои други приятели. Един са писал Дани Прей, а един Валери Пешев. Моля ви, абонирайте се. И ви се моля също, поне някъде да кажем 7 милиона лайка. Моля ви, хора, че буквално аз самия си събирах пари да купувам такъв. Ама на мен ми пречи, че си събирам за такова. И аз буквално ми дойде идеята си да направя такъв клип, да ги оценявам, защото за вас и може и вие хора да оценявате, или примерно като мене, да ги умешвате, ето. Ами че може сега пред вас за последно ще ви го покажа. Че тук ще го прехвърля. Иначе все пак може да ви кажа за сега вече по-сигурно. Да ви кажа кои са ми били първите, които съм събирал. Първите са ми оранжевия. После синия. После лилавия. После червения. После зеления. И после розовия и после ето вече новия. То ми е от днеска вече. И както ви казах, да се абонирате за мен и за моите приятели. И все пак. И това беше от мене. Чао. И може да се абонирате за мен. И може все пак може и да ми пишете по Инстаграм. Аз съм записал. То просто може като напишете Мартин Тариката, ще ми пъкне с някакъв ефект от Snapchat и просто да ми пишете и може ми кажете канала си, може да се абонира за вас и като мога. Или ще ви харесам аз вашите, а вие ще ми харесате вие моите. И това беше от мене, хора. Чао! И се абонирайте за мен и на приятелите ми с Къмбанк.